дебюта на Александър Александров. Може би ви прави впечатление, че изобщо не съм споменавал името на Александров. Сега обаче да видим тази атака на Берой, защото веща опасност. Центриране, възможност за гол и да. Беройци повеждат с 1-0 с гол на Давид Каядо в 50-та минута. Ето че по-активната игра на зелените доведе и до гол. Мълниеносно проведена атака. Георги Андонов естествено в прегръдките на своите, защото този пас беше задължаващ към Давид Каядо. Да се надяваме, че този гол ще отвори матча. Много хубаво изведещо подаване на централния нападател Венци Христов към партньора му Георги Андонов. Тук имаше и рикошет в Филип Филипов, а за Каядо остана най-лесното. Просто да промуши топката под плоша на Георги Петков. Славия Беро е 0-1. Голмайстор Давид Каядо за радост на пътуващата агитка на беройци, която избухна в този момент. Добър матч за Давид Каядо.